по-скоро, ако говорим за поскъпване на торовете, трябва да имаме предвид последващото поскъпване, което предстои заради въвеждането на митата. Да. Със сигурност ще има такова. Най-вероятно от 1 юли, откакто влязат в сила новите мита по регламента, поскъпване ще има. Сега тук важните неща са няколко. Първо, че Европа не е приложила санкционен режим към Русия, както става с другите санкции. Тук говорим за законодателен акт. Който законодателен акт, дали има война или няма, то е факт. Тоест, дори войната в някакъв момент да свърши, законодателният акт остава и това нещо като проблем ще стои след края на войната, което е много голям проблем. И другото, което трябва да се отбележи, поне във връзка с гласуването на нашите евродепутати, нещо, което нас ни възмути страшно много като асоциация, е твърдението, че с законодателния акт нашите евродепутати защитавали българската торова индустрия, което е абсолютно погрешно твърдение, защото българската торова индустрия е единствената в Европа, която е независима от газ. Тоест, тя беше единствената торова индустрия в Европейския съюз, която беше конкурентна въпреки санкциите към Русия. И в момента с този законодателен акт те подпомогнаха европейската в другата част на Европа, но не подпомогнаха българската и попречиха. Това показва абсолютното невежество и господин Радан Кънев с изказванията, които направи, съжалявам, с цялото ми уважение към него, но това е абсолютно незапознат човек по темата. Той каза нещо, което абсолютно не е вярно. И никаква комуникация нямаше с бранша, въпреки писмата, които им изпратихме. Те не се постараха да ни потърсят и да направим диалог, да си кажем ние притесненията, торовите заводи. С никой не е коментирал на тази тема. Тоест това е едно решение, гласувано е така в Европа, от някой си решил. Събрали се евродепутатите, решили и гласували. Това е.